Еврофутбол изпраща петима от своите спортни таланти за настоящата година на Олимпиадата в Рио де Жанейро. Това стана ясно на днешната пресконференция, която се състоя в зала Родина на националния стадион Васил Левски в София. Отличниците, които ще представят България на най-големия световен форум в спорта, са Ангел Кодинов в едноместното кану на 1000 метра, Денислав Коджабашев, състезател по тенис на маса за хора с увреждания, Ивайло Иванов, джудист в категория до 81 кг, Милица Мирчева, която ще ни представя в маратонското бягане в леката атлетика, и Мирослав Кирчев, който ще се състезава на едноместен каяк на 1000 метра. На събитието присъства и Михаил Христов, който очаква допълнително потвърждение в началото на юли за участието си в скока на дължина на параолимпиадата в Рио. Букмейкърската къща осигури допълнително финансиране от 1000 лева на всички, които спечелиха квота за Олимпиадата, за тяхната подготовка и лично спокойствие. Изпълнителният директор на фондация Работилница за граждански инициативи, която е партньор на Еврофутболна програма Спортни таланти, госпожа Илиана Николова, връчи на всички атлети по една икона на Свети Георги Победоносец за късмет и бъдещи победи.